Ето как може да проверите кой зехтин е по-чист и истински, ако разполагате с Кангеноред и 11,5 съответно pH. Тук просто имам два произволни зехтина, които са на дъното, които са останали в къщи. И ми стана любопитно сега да тествам нещо, което ми беше казано преди време, че по-истинския зехтин ще се разтвори в 11,5. Този, който не е толкова истински и съдържа някакви други примеси, няма да се разтвори. Ще започна първо с този. Така слагам малко мазнина и заливаме. И виждаме, че тук разтваряне не се получи. Нека да видим другия. Така. И пак заливаме. И хоп. Имаме емулсия. Разграждането на мазнината. Така че, ако трябва да избирам следващ път между тези двата, бих избрал ето този, който се разтвори. Може да го ползвате при зехтините, които вие консумирате. Ако имате Кангеноред, направете този тест с 11,5.